Бърнаут синдром, прескачаме вече от стреса като състояние към стреса по-краткосрочно, да кажем, като проявление, към стреса в реална работна среда, там където Международната здравна организация е казала, че се намира като риск. Един от специалисти, които започват работа върху темата за стреса, е Херберт Фройденбергер. Има едно послание, което аз лично съм запомнил и много обичам да го споделям с учителите и хората, които работят с деца. Той е пред учители. Какво представлява бърнаут? Болест на душата в траур за своя идеал, казва Фройденбергер. Знаете ли какво представлява смисъла на това, което той ни е изпратил като послание? Представете си едно момиченце или момченце, което от малко желае да стане учител. Мъничко, питаш го в детската градина, аз не знам дали си спомняте, като са ви питали, какво точно сте отговорили. Мога да ви кажа аз какво отговорих, но не е много по темата. Ще остане за по-късно. Това момиченце още от мъничко иска да стане госпожа. Продължава развитието си в училище. Това е едно от най-блестящите като постижение. След това идва, завършва университета и влиза в професията. Чудесно. Заредено с огромен ентусиазъм, което е понякога доста лоша препоръка. Защото идеализацията на една професия понякога може да направи да създаде доста сериозен проблем. Прекалената идеализация. Учителската работа не е много лесна. Нито една работа не е лесна. Дори да отидеш на работа не е лесно сутрин. Още като се събудиш, особено ако има деца, особено ако има задръствания, особено ако не си се наспал много и така нататък. Нещата стават доста болезнени и тежки. Въпросът е, че когато един човек, който носи толкова много потенциал, се озове в училище, може да бъде сломен и да напусне училището още през първата година след започването на кариерата. И статистиките са доста мрачни, показват, че 50% от хората, които започват, младите специалисти или не толкова млади, напускат системата на образованието през първата година. За цели 5 години. А знаете ли колко остават накрая? На тези 5 години след началото. Едва 10%. Това бяха статистики от 2000, мисля, че беше 16 от 2021 на Световната банка. Това са данни, които могат да бъдат проверени абсолютно навсякъде. Защо се случва това? Това се случва, защото очакванията, както виждате тук, идеала, който сме изготвили, понякога не съответстват точно на реалността. И за това трябва да бъдем способни, предварително подготвени, това, което ни очаква да успеем да го преодоляваме. Ако се озовем сами, както беше преди, тогава вече нещата са тежки. При условие сега, че имаме хора, които не съпъсват в трудностите, както казахме, с разбирането, с самите програми, с възможности, които разполагаме, тук вече проблемите са по-малко. Траур на идеал. Идеал на един човек, който вместо да отиде да споделя това, което е придобил като умение, се озовава в едно място, което не е за него. Там, където професията му по никакъв начин няма да може да бъде полезна. Съвсем набързо да кажа казахме за бащата на стреса и сега и на бърнаут синдрома, сега да споделя нещо и за майката. Тази дама се казва Кристина Маслах, тя е професор по социална психология и дава една от дефинициите на бърнаут синдром, за да може да разпознаем абсолютно точно състоянието, като пълно физическо, емоционално и умствено изчерпване, което се характеризира с хронична умора, чувство на безпомощност и безнадежност, развитие на негативно самовъзприятие и отрицателно отношение към работата, околните и живота като цяло. Съпровожда се с цинизъм, социална изолация и силно намалена работоспособност. Всичко това, което не искаме да ни се случи, може да ни се случи вследствие на състоянието бърнаут или хроничен стрес или професионално прегаряне и така нататък.